Здравей, Павче, какво си ни подготвил? За древните българи и славяните. Направил си проект? Да. Добре, ще ни разкажеш или ще ни прочетеш това, което си залепил? Ще го прочетеш? Добре, хайде. Славяни. Славяните били многобройни народ. Те били високи мъже, сини очи и руси коси. Нямали свежала и живели на племена. Овце. Чело бил княз. Те били с малко коса, която се връзвала на плитка на темето. Следена превръзка пристягнали главите на бебетата. Причините били в желанието да се обособи отделно племе или отделен благороден вид. Добре, много интересен текст си подбрал. Сега искам да кажеш на твоите съученици какво си нарисувал и там за някакъв надпис ми показа. Хайде, кажи кое какво е. Това е славянин, като отива в битка, те не са били много въоръжени. Това са стари славянски вещи за готвяне, слагане на вода, цветя, а това е място, където са живели земляните. Така, добре. Ето това е древен българин, въоръжен. Ето това е написано на старобългарски тангра или в превод небе. Това са оръжието на древните българи, които най-често са използвани, а това е юрта. Добре, браво, аплодисменти, деца! Браво, Павче! Така, Яна, какво си ни приготвила? Проект за древните българи и славяни. Добре, какво има изобразено там на най-горната картинка? Тук е изобразено къде са живели. Тук когато са На конете си. на конете си, тук точно къде са били. Картата с земите, които са обитавали. Добре, искаш ли да ми прочетеш какво пише към картинките или ще разказваш? Ще прочета. Давай. Преди повече от 15 века живеели на племена в равнините северо-източно от Черно море. Гледали много коне и овце и търсили баша за тях. Затова строили подвижни селища от кожа и юрти. Те били с два входа за спасение от врагове. Кажи ми, там на картинките имаш ли изобразен бога на славяните? Така. А над него какво има на картинката? Тук са показани как са се облечени те в какви дрехи. Добре. А най-долу? Да. Тук е показано, когато са се крили Под водата ли? под водата. Това е тяхната хитрост, Да, нали? това е тяхната хитрост. Добре. Ами благодаря ти, Яна. Аплодисменти, деца.